Недостроеният балнеоложки комплекс в Минерални бани трябва да бъде съборен, защото е опасен за хората. Сградата е в аварийно състояние, на нея е направена независима експертиза от специално дружество, оглавяваше се от професор Росен Малчев, който направи няколко посещения на място и установи, че бетона е абсолютно деструктиран, напукан, в основите на сградата арматурата е открита, изцяло изгнила и просто даже и да се предприемат каквито и да било действия по стабилизиране в този вид, в който стои. Зданието е собственост на Профилактика, рехабилитация и отдих ЕАД София. Издигнато е през 80-те години на миналия век, но до ден днешен не е довършено. Общината предприема действия за стабилизиране или премахване на тази сграда още от 2015 година насам, като окончателно издаде заповед за събарянето през 2018 година. Заповедта беше атакувана по съдебен ред от Профилактика, рехабилитация и отдих. И делото завърши през юни месец 2022 година с окончателно решение на Върховния административен съд, с което постановиха, че заповедта е законосъобразна, правилна и сградата подлежи на събаряне. Строежът е на 9 етажа, с застроена площ почти 900 квадратни метра, с носеща стоманобетонова конструкция, с кота на плочата на 9-я етаж 27 метра. По инициатива на кмета на общината беше даден така по-голям срок на самото предприятие да организира само събарянето, защото както видяхте на место, сградата е доста голяма, разходите по събарянето също не са малки, но те не предприеха доброволно събаряне, ние ги уведомихме и писмено и вече през тази година общината започна инициатива и в момента организира обществена поръчка за избор на изпълнител за събаряне на сградата. Работата по разрушаването на обекта включва разчистване, подравняване на терена и извозване на строителните отпадъци. Събарянето ще е без взрив.